любимите градски песни по Радио Бинар. Здравейте отново и честита баба Марта от предаването Рибен Букфар. Днес в първата част на предаването ще си говорим за програмата Заедно, фондацията Заедно в час. Програма, която е за най-способните и най-амбициозните млади хора, които искат да бъдат мотивиращи учители. Гост в студиото е Траян Траянов при нас. А във втората част... Наш гост ще бъде доктор Галина Георгиева. Но преди това да не забравя да ви кажа честита баба Марта и от мен. С Галина Георгиева ще говорим за формирането и установяването на доктрината социалистически реализъм в Русия. За това как се установил социалистическия реализъм там, кои са основните участници в това историческо действие. Ще говорим за фигури като Владимир Маяковски и Борис Пастернак. Ще бъде много интересно. Останете с нас. А сега малко музика. Вече в студиото при нас е Траян Траянов. Здравей! Здравей! Мерси за поканата. Добре дошъл. Честито баба Марта и на тебе. Може ли да ни се представиш в няколко думи и да ни кажеш с какво се занимаваш, какво правиш? Разбира се, Траян, казвам отново. Работя за фондация Заедно в час. Програмен директор съм. Отговарям за подкрепата и обучението на учителите. Също и за измерването на напредъка на нашите... учениците, с които нашите учители работят. В фондацията съм от 2010 година. Иначе преди това съм живял в чужбина дълго време. Най-различни неща съм работил и така. Съм скромно така споделяш това, че си бил в чужбина. Може ли да кажеш какво си завършил? Завършил съм социология. Бакалавърската си степен завърших в Харвард и живях в щатите 7 години. Занимавах се с бизнес консултиране всъщност. Преди да се присъединя към Заедно в час. Също много от колегите от Заедно в час имат сходен профил, така че не е нещо уникално. Защо се върна в България? Ами, винаги съм искал да се върна в България. Аз не съм бил с идеята, че ще оставам някъде. Исках така да видя свят, да събера опит, но аз съм си от тук и се надявам тук да съм полезен по някакъв начин. А как стана твоето начало? Как започна всичко с Заедно в час? Ами аз знаех, всъщност Заедно в час е част от международна организация, която се казва Teach for All. И американският партньорска организация на Заедно в час се казва Teach for America. Teach for America набират така изявени млади хора във всички университети в щатите и съответно са един от най-големите работодатели за хора, завършващи бакалавърска степен. Те състезават с всички банки. Всяка година има класации за това дали повече хора в един университет са избрали да отидат, например, да се занимават с банкиране или консултиране, или са предпочели да станат преподаватели да отидат в Teach for America. И по тази линия аз просто знаех за тази програма дълго време. Когато Евгения Пеева всъщност реши да стартира организацията, тя се свърза с мен тогава просто с молба така да разпространя сред моята мрежа информация, за да тя събираше екип по това време. Аз тъкмо си завършвах магистратурата в Англия и бях на ръба всъщност да се захващам с друго нещо, но тогава така се заинтригувах от това, че всъщност тя иска да стартира тази програма в България. Върнах се, интервюрах за позицията и така и се присъединих към организацията. Организацията и фондацията Заедно в час съществуват от 2010 година. От 2010 година, да. С какво се занимава? Какви са основните дейности на Заедно в час? Основната дейност е подготовката на млади хора. Ние ги обучаваме да бъдат учители и лидери. Също така, това е програма за лидерско развитие. И за 2 години тези хора преподават в най-нуждащите се училища в България. Като те са редовни преподаватели, на пълен хорариум, преподават в предмети от 5 до 12 клас. И целта всъщност на това нещо е, нашата мисия е да предоставим равен достъп до качествено образование на всяко дете. И именно затова нашите учители са всъщност в най-нуждащите се училища, там където обикновено има трудности да бъдат привлечени млади или нови преподаватели.
там, където учениците често имат най-различни затруднения, ученици от по-бедни общности. Какво предопределя едно училище като крайно нуждаещо? Много фактори. Ние гледаме, например, как се представят самите ученици, например, на външни оценявания, какво правят учениците след завършване на това училище. Да кажем, една качествена гимназия, обикновено в елитните гимназии 95% от завършващия випуск отива в университет след това. В едно крайно нуждаещо се среднообразователно училище, може би 10% от завършващите отиват в университет след това. Тоест, следиме такива показатели, следиме каква е всъщност местната общност и в какъв контекст живеят учениците. Много често в училищата, където работят нашите учители, учениците са от социално слаби семейства, в по-бедни региони, в малки населени места, или ученици от малцинствен произход, ученици от лингвистични малцинства, които не говорят на български вкъщи, такъв тип училища. А каква е вашата цел? Защо го правите това нещо? Защото ние вярваме, че всяко дете в България заслужава достъп до качествено образование и смятаме, че това е от полза за цялото ни общество, всички завършващи, всички, които са в образователната система, да имат достъп до възможности, да имат възможност за реализация и за развитие. И за съжаление в момента ситуацията е такава, че някои ученици поред обстоятелства системата не ги подкрепя да успяват, не ги подготвя за живота достатъчно добре, не ги подготвя така, че те да могат да се реализират, когато завършат, да си намерят работа. И не само каквато и да е работа, но нали, добре платена работа, да са гъвкави, да могат да се адаптират към пазара на труда. Това е което ние смятаме, че качественото образование трябва да прави. И по тази причина всъщност ние инвестираме в подготовката на учителите, защото няма по-важен лост за подобряване качеството на образованието от това да се подобри преподаването в училищата. А какви проблеми срещате вие в българското образование? Нашите учители срещат най-разнородни проблеми. Един голям проблем е ранното отпадане. Много ученици така, по ред причини присъстват почти само на хартия. В училищата имат най-различни затруднения, изоставане от няколко години с учебния материал. Други проблеми, разбира се, са дали, средата, в която учениците живеят. Много ученици в тези общности, където работят нашите учители, са жертва на домашно насилие или имат някакъв проблем вкъщи, накажеме поне един, ако не и двамата им родители са някъде в чужбина и работят, съответно тя ги отглеждат баби и дядовци или някакви близки хора и въобще набор от най-различни проблеми. Не може да се обобщи, че има нали, един общ проблем, но всичко това води до това, че тези ученици имат нужда от особено внимание, имат нужда някой да вярва в тях, има нужда някой да работи с тях допълнително извънредно време, за да може да им помогне всъщност да настигнат своите връстници, които нали, живеят в среда, която подкрепя ученето. За това как точно мотивират тези учители, как точно те са изградени като такива, ще чуем след малко. За фондацията Заедно в час, гост при нас е Траян Траянов. Разговаряме за тази благородна инициатива, мога да я нарека, каквато е вашата. Как всъщност повишавате качеството на образованието в България конкретно? Нашия модел е инвестиция в качествени преподаватели. Ние подбираме изявени хора от различни сфери. Те не е задължително да имат педагогическа правоспособност или да са учили за учители. Те са изявили просто в най-различни области. Дали някои от тях са млади професионалисти, някои са хора, които са завършат университет. Съответно са нали, отличници изявени в някакви извънкласни занимания или някакви студентски организации. Тези хора всъщност доста сме селективни, някъде около 9% от кандидатите достигат до оферта при нас. Съответно тези хора, които подберем, минават много интензивен процес на обучение в рамките на едно лято с университетски партньор. Всъщност те преминават абсолютно всички курсове, които са необходими, за да получат те официална учителска правоспособност
Освен това, ние вътрешно им организираме серия от курсове и обучения, които са свързани с нашия модел на преподаване, който се нарича Преподавай като лидер, който ги готви именно за работа в такава среда и в такъв тип класни стаи, за каквито споменах по-рано. И след тази интензивна подготовка, те всъщност започват работа като редовни учители в нашите училища партньори. През тези две години, в които те преподават, тяхното обучение продължава. Те са, както казах, в програма за лидерско развитие. И това включва няколко неща. От една страна, те имат коучове. Това са координатори, които посещават ежемесечно техните класни стаи, наблюдават съответно с тях нали, уроци и преподаването им, след което правят разбор, анализ, нали, постоянно търсят начини да подобрят тяхното преподаване. Друго нещо, което нали, ние им организираме, са постоянни обучения, т.е. почти ежемесечно нашите учители се събират отново, прави се анализ на напредъка, анализират се областите, в които има някакви проблеми или затруднения, които са така сходни за всички, и се отработват тези неща. Понякога ние водим обученията, понякога каним външни експерти да ни помагат. И отделно от това, нашите учители си имат ментори от професионалната сфера, която тях ги интересува, в която искат да се реализират след като завършат програмата. Ние общо взето така има пет сфери сме идентифицирали, които най-общо интересуват нашите учители. Едната от тях е училищно лидерство, т.е. това са хора, които биха искали да продължат да преподават и евентуално да станат директори на училище един ден. Друга сфера кариерна е държавната администрация, съответно образователни политики. Трета е бизнес и предприемачество. Четвърта, забравих сега коя беше четвъртата, но и също и възможността да се присъединят към Заедно в час. А всъщност четвъртата е социално предприемачество, т.е. тези, които искат да стартират неправителствени организации, отново насочени, подкрепящи тази мисия, за която Заедно в час работи. И съответно, за да можем те да са подготвени в тези две години, да трупат също така и нали, ценни умения и опит, който ще ги подготви да се реализират в тази кариерна сфера, те си имат ментори от тези области. Това са общо взето хора, които са вече успешни, изявени пък в тази област. Имаме CEO-та на няколко компании, имаме хора от регионалните инспекторати, от министерството, които са техни ментори съответно и които работят с тях, срещат се периодично, нали, те им помагат всъщност, дават им така една различна перспектива за това, което им се случва, за предизвикателството, които срещат в училище, им помагат да намират някакви решения, тъй като нали, целта е общо взето те да, така, да мислят по-холистично за всичко, което им се случва. И в двете години всъщност между в лятото между двете години също така те правят и стаж в тази област. Всъщност някои от тях правят стаж, някои от тях стартират образователни проекти като летни училища и летни школи. Да, след малко ще поговорим и за летните училища. А по колко кандидати имате годишно? В една сесия се осъществява техния избор в годината, нали? Да. В една сесия всъщност да, даже сега наближава и крайния срок. Ще излъжа колко беше точната цифра, но над 1000 кандидата сме имали миналата година. А как се разпределят в последствие те по интереси във връзка с тези ментори? Първо да изясним, значи разликата между коучерите и менторите. Коучерите са тези, които ги обучават в преподаването, да. А менторите са тези, които ги насочват после към съответната ниша, която ги интересува. Към съответната ниша, но също така те, нали, не са. Двете неща са много свързани. Нали? Ние смятаме, че опитът ти като преподавател, така или иначе, това е един нали, предизвикател, който среща, са толкова комплексни, че те изискват да мислиш така доста интердисциплинарно за това, което ти се случва. Така че менторите са също толкова важни, колкото и коучерите съответно. Но нали, от друга страна пък менторите са тези, които ти помагат всъщност да се ориентираш и да мислиш и дългосрочно за това как ще се реализираш в сферата, която си избрал. Въпросът ми беше после каква част от тези млади хора избират да продължат да се занимават с образование и да са директно в образователната система и избират такива ментори. Ами сега в момента ще завърши първият ни випуск от учители, така че всъщност ние имаме два випуска учители, така че все още не сме имали такива, които са завършили, но на базата на интервюта и беседи нали, с тези, които сега завършват, бих казал, че някъде около 40% от тези, които сега завършват, искат да останат, да продължат да преподават, така че това са тези, които всъщност, нали, те задължително трябва да останат да преподават трета година, ако искат да станат директори на училище. Някои от тях нали,
харесват просто преподаването по принцип и биха искали да преподават, други, нали, се подготвят за това и трупат стаж да бъдат директори, евентуално. А къде искат да продължат да се развиват? В училището, в което са преподавали? Мнозинството от тях искат да останат в училището, което са преподавали, да. Това е невероятно. Да. Имате много градивна така посока. Успявате, очевидно. Колко човек работят за вас? Сега в момента учителите от първия випуск, тези, които стартираха 2011, са 21 човек. Учителите от втория випуск, които стартираха 2012, са 33 човека. Екипа сме около 15-16. А в колко училища? В 33-4 училища, нещо такова. Из цялата страна? Да, принципно с времето ще покрием цялата страна. Сега в момента сме концентрирани в 4 региона. София, София окръг, Пловдив и Пазарджик. Като евентуално ще добавим и още 2 региона, евентуално Монтана и Благоевград следващата година, но идеята ни е, че, нали, на този етап, нали, докато все още организацията прохожда и израства, нали, искаме нашите учители да са, нали, да са близо сравнително до нас, за да може, нали, тъй като те имат нужда от постоянна подкрепа, за да могат да срещат с менторите си, за да могат коучовете им да ги посещават редовно, за да е лесно да ги събираме на обучение. По тази причина сме приоритизирали точно тези региони. Но, нали, всеки от тези региони по някакъв начин може да се нарече представителна извадка на цялата страна. В смисъл, ние работим наистина в по-бедните общности в тези райони. Включително около 50% в момента от нашите учители са в София. И, нали, тук със сигурност, нали, въпреки че това е София и че има много повече възможности и достъп, нали, има много училища, където учениците определено имат нужда и се радват на такъв тип подкрепа. Предлагам да изгледаме едно видео за един такъв човек, който избрал пътя. Добре. Да бъде амбициозен учител. Това е вълшебната дума. Ти можеш. Заварих малки обезверени човечета, които казаха не мога, не мога, не мога, не мога. Мантра. Много яко насъдена. И в един момент аз им казах ти можеш и това беше като някакъв шок. И това ти можеш, ти можеш, ти можеш. Толкова вече започна да се повтаря, че дори когато аз виждам, че нещо е невъзможно, те им казвам, нали, това е много трудно, няма да стане. И те ми казват, как ние можем? Ама това пак е... Да, отново сме в ефир. Видяхме един такъв участник в програмата. Всъщност, изяснихме въпроса какво става след 2 години с тях. А те, когато продължат да се развиват като учители, какво... Има ли такива, които отново се връщат при вас и отново можете да имате обратната връзка с тях? Ами, ние в момента все още няма завършили учители, но за ясно. Тези, които сега в момента завършват, една част от тях, нали, една част иска да продължат да преподават, една част от тях, всъщност ние се надяваме се присъединят към организацията, всъщност и да помагат с съответно подкрепата и подготовката на следващите випуски учители, така че със сигурност няколко от тези учители ще станат коучове, съответно, и ще се присъединят към организацията.
евентуално, ние всъщност така, едно е двустранен процес, т.е. въпреки, че ние организираме всичките тези обучения, всъщност голяма част от работата ни е това всъщност да систематизираме техния опит и това, което те научават в класните стаи, да го пакетираме и да го предоставяме на другите учители. Т.е. те през цялото време да учат взаимно един от друг, тъй като ние няма как съответно да знаем абсолютно всичко, което се случва от класните стаи. Нали, най-ценният опит е на самите учители, които са в окопите съответно. Така че ние сме един вид платформа за това този опит да се споделя, да се систематизира, да могат да се възползват и другите учители от него. Подходящо ли е тук да пуснем това видео? Да. Което... Да. Да, нека да видим, да изгледаме още едно. От начало искам да се преместя в обикновена паралелка, ама сега се останах в английската. Обикновена паралелка не мога да се реализира. А в английската мога нещо да... Първоначално имах 30-40%, сега съм на 80%. А този тракер ми е за срочните оценки, този може би е най-важния, защото по него тази сложна система от точки, които се трупат от тестове, работа в клас, домашно, журнал и крайен проект, тук се сумират и по тях всеки може да се види срочните оценки. Vandals seeking to express their identity. What's to express an identity, Zoya? Express an identity. Okay, identity is religious. So изразиш самоличността си. Значи, тези мандали, които те се наричат the graffiti artists, right? They want to express their identity through graffiti. Can you give me examples? Can you give me examples of how you express your identity? Това е една от моите пък любими табла, което сестра ми е правила дизайна на тези неща. Пак в началото на годината, тъй като може би дисциплината е нещо, което е било най-голямо предизвикателство на мен, в един от съвете решихме да напишем съчинение, т.е. те написаха кратко съчинение на тема My Dream Class. И, например, това, което се опитвам да направя в момента, защото от цялата тази група деца, всички от които смятат за себе си, че аз не мога и не ставам, и като клас са ми сложили етикета, че е лошия клас, по събойки не ставам, да ги изкарам от тази една класа, от това нещо, което те вярват за себе си. How do you express your identity? Бошко! Бошко! With the passport expresses your identity? No. It shows your picture. And the age? Okay. What is express? Изразява. How do you express who you are? Like your soul. What do you like to do? Sing. Well, tell me what you like to do. What do you like to do? Sing, dance, play basketball. Do you think you express yourself when you dance? Yes. Sometimes. Can you give me a sentence? Yes. Full sentence? Yes. Because he asked if you I express myself when I dance. I express myself when I dance. Thank you. Someone else, how do you express yourself? Misho. I have a different style from... Студентски град в Техническия университет в един клуб. Такъв готи за дебати. И това как да изнасяш реч пред публика. Беше много забавно. Вече всеки един от тях има вече карта към градската библиотека. Знаят къде се намира American Corner, ходили са там. И някои от тях дори съм засичала случайно там в последствие. Знам, че някои от тях са ходили да се взимат допълнително книги. Да, тя много ме запали да чета списания и книги такива на английски. Аз преди четох някакви криви на лета, като това ангели и демони някакви такива, но сега съм изчел всичките хайпове на английски и чета списания.
Начина, просто начина на преподаване е различен от другите учители. Не като другите да предават всичко умотано по учебник и... Както на другите. Да. Повече неща ни показа и работи с по-нови техники. Please give me words. Боско. Какво ще правя сега тогава, защото няма учебник? Гендо мюзик? Банда лизен тинг? Рън даун. Окей. Дистрикт. Окей. Мюзик чартс. Отново се връщаме в студиото. Каква е тази система за оценяване? Тя е доста по-различна от тази, която е в нормалните часове. Да, значи тя всъщност не е нищо революционно, дори в стандартните курсове по педагогика се говори, просто не се прилага. Това е нещо, което се нарича формиращо оценяване. Формиращото оценяване всъщност е оценяване, което единствено има за цел да установи до каква степен учениците са овладяли материал, който току-що им е бил преподаден. Няма за цел да ги поощри, няма за цел да ги накаже, няма за цел по някакъв начин да ги групира като успяващи и неуспяващи. Има единствено за цел да покажа на учителя в резултат на моите 40 минути днеска те научиха ли нещо или не научиха нещо. И за тази цел ние използваме едно от нещата, които правим е, че задължително всеки час почти завършва с така наречен изходен билет. Тоест ти си преподавал нещо, даваш възможност веднага на ученици да покажат овладели ли са го или не са го овладели. Това не е за тяхната оценка, няма да влезе в дневника, няма да има в бележника, то единството осведомява теб дали си им бил полезен днеска и след което ти, получавайки ги тези резултати, можеш да си направиш разбор, да видиш кое са овладяли, кое не са овладяли, съответно да подадеш нещо наново на следващия ден, ако има нужда. И по подобен начин периодично се следи прогреса, доколко те са овладели материал или помнят материал, който е бил преподаден известно време назад. Така че постоянно се прави един анализ, всъщност ние просто предоставяме на учителите достъп до един инструмент, който наричаме тракер, който просто им позволява всичките тези данни да ги въвеждат и съответно да си правят някакъв анализ, за да видят къде са пропуските, къде е напредъка, кои са учениците, които демонстрират явен напредък, кои са учениците, които не успяват да напреднат толкова друго бързо, колкото са учениците им. Това им позволява съответно пък да диференцират, да подхождат по диференциран начин към различните ученици. И съответно това и на нас ни позволява пък на ниво организация, следейки тези данни, да видим кои са класните стаи, където има повече напредък, кои са класните стаи, където има по-малко напредък. Съответно, тези, които има напредък да се получиме, тези, които има по-малко напредък, да им окажем допълнителна помощ, да видим как вече правим разбор, каква би могла да бъде причината, поради която учениците имат трудности, съответно да им предоставим достъп до специалист или до допълнителен коучинг или каквото е нужно. А можеш ли да ни кажеш какво видяхме на тези видеа? Какви бяха тези учители? Да, това са двама учители от нашия първия випуск. Първият учител е Гергана Карабойчева. Тя преподава в едно училище в Карлово. Тя преподава български литература на петокласници и шестокласници. А втори учител е Теодора Зарева. Тя преподава английски език в 54-то училище в квартал Толстой Надежда. И така, те са, би казал, изключително успешни в това, което правят. И затова също аз ги споделих тези видеа с тях, защото те много по-добре могат да илюстрират това, което всъщност се случва в класните стаи. Гергана е завършила в България всъщност и преподава български, един от хората, които искат да останат и да продължат да преподават в училище. Теодора е завършила в Штатите, в Нью-Йорк, медия и комуникация. Тя също е така доста изявена извън класната стая. Тя е един от предприемачите, които стартираха TEDx България. И всъщност това, което видеото не илюстрира, е как тя успява да свърже този свой опит и тези свои изяви всъщност с преподаването. Например, тази година някои нейни ученици бяха доброволци, помагаха с организирането и с логистиката на TED, което е така възможност за тях пък да придобиват различни организационни умения, които иначе няма как задължително да бъдат застъпени в училище.
Аз за първи път сега, когато започнах да се готвя за предаването, разбрах, че има доста така уместен паралел между това да си мотивиращ учител и обществен лидер. И може би съвсем основателно, като си мотивираш учител, това би довело до следващата стъпка и някой ден просто тези хора ще са от елита на нацията. Нека да направим малко музикална пауза и ще се видим след малко. I've been trying to get you to love me. I've been trying to get you to care. Да, преди няколко дни споменах на една моя приятелка, която участва в тази същата организация, само че Teach for America, която е, може би, първата такава организация. Да, първата организация. От там тръгва всичко и я помолих за няколко въпроса. Разбира се, поради часовата разлика, която е 10 часа, тя нямаше как в момента действително да ни отговори. Така че ще помоля да покажем нейна снимка с един от учениците и аз през това време ще прочета отговорите на нейните въпроси, които изпратих писмено. Защо реши да бъдеш част от Teach for All? Пропуснах да кажа, тя се казва Маргарита Иванова, завърши бакалавър молекулярна биология в Бъркли и след което ще чуете по-нататък какво отговаря тя. Не бях сигурна в каква посока искам да продължа, след като завърших бакалавъра си. През последната година в колежа работех по проекти на УНИЦЕФ и покрай тях срещнах представители на Teach for America. Така научих повече за тяхната мисия и се запознах с хора, които бяха част от програмата. Реших да кандидатствам и ето, че след известно време, на 21 години, се оказах насред Окланд, известен с престъпността, насилие и проблеми от този характер. Преподавах биология и физиология в една гимназия. Какво научи от програмата? От програмата придобих увереност, спокойствие и разбрах какво означава да даваш всичко от себе си. Моите деца ме научиха на много. Забележете обаче, тя казва моите деца, а не контингента си. Не всичко е такова, каквото изглежда отстрани. Един от най-добрите ми ученици в Окланд е бил в затвор за непълнолетни 12 пъти преди да навърши 12 годишна възраст. Опознавайки го по-добре, разбрах, че той е без родители, съответно без подкрепа, издържаше двете си по-малки сестри. Някои от изборите, които беше направил, ме накараха да го видя в една друга светлина. Разбира се, не го оправдах за нарушенията, които беше извършил и заради които беше попаднал в затвора, но се зачудих дали аз не бих постъпила така, ако бях на негово място. Такива връзки с хората ти отварят очите и сърцето към света, дават ти куража и силата да продължиш напред и да се опиташ да направиш всяко нещо по-добро. Обичта, която вложиха в моите деца, те ми я върнаха десетократно и аз съм им много благодарна. Би ли препоръчала програмата и защо? Да, бих я препоръчала, това е едно от най-трудните неща, но носещо морално удовлетворение и възнаграждение на теб самия. Когато влезнеш в класната стая, важно е да научиш децата на биология, но по-важно е да осигуриш уважението помежду ви и жаждата за знание. В това се крие предизвикателството. Ако успееш да покажеш на тези деца колко са важни за тебе, как си на тяхна страна и как си този някой, който вярва и се бори за тях, то тогава да ги научиш на биология вече е много по-лесно. Първото е трудно и отнема много време. Нужно е да прекараш време с тях, не само в класната стая, но и работейки с тях след училище, помагайки им с домашните по твоя и други предмети, ходейки на техни спортни игри през уикенда. С твоето присъствие в техния живот им даваш добри алтернативи. Разкажи ни за един твой много специален момент с учениците. Имах един ученик на име Ези, беше 10-ти клас, той живееше в нещо като сиропиталище и учеше в нашето училище. Имаше неприятности с наркотиците. Имаше само двойки, но не защото беше неспособен. Понякога имаше първи час при мен. Ако отсъстваше от клас, знаех, че ще го намеря някъде по двора с приятелите му. Излизах за 5 минути, открива го, хваща го за ръкава и го отвеждах от другарите му право в клас. Това се случи на няколко пъти и повече никога. Винаги го мислех, беше ме страх за него, защото следваше други хора, вместо той да бъде водач. Всеки ден го задържах след час, докато не си напишеше домашното или не си направише изпита при мен. Той завърши с пълна шестица биология и започна повече да вярва в себе си и в своите възможности. В края на годината всеки преподавател избира ученик на годината, много от другите му учители го бяха отписали, той обаче получи наградата за моя предмет. До ден днешен, 3 години след като напуснах класната стая, все още държа връзка с много от моите деца. Все още пиша препоръки за работа и за колежи, а една малка част от тях знаят, че винаги могат да разчитат на мен. Имам един невероятно специален ученик, който даже ме нарича в негова майка. И тези снимки, които виждаме в момента,
са от нейния личен архив. Това е снимка с нейния ученик, който след като завършва я кани на дипломирането си и въпреки, че тя вече не е учител там, е отишла да го посети. А това е един много колоритен момент, когато са правили дисекция на мозък и сърце на овца и сама намира пари, за да може да закупи материалите. На снимката са с турби за буклук вместо престилки, защото училището няма възможност да осигури средства за това. Има ли подобни истории тук в България? Мен изключително ме трогна нейната. Ами, пълно е с подобни истории. Аз просто паралелите са много и причината, поради която нали, такива организации има, може да има и в щатите, и в България, просто защото те адресират един общ проблем. Нали. Този общ проблем е, че всъщност на много места по света това в каква среда и в какво семейство си роден, де-факто предопределят и какви възможности и избори ще имаш след това. И целта нали, от наша гледна точка на всички организации нали, в тази мрежа е, че всъщност то трябва да зависи единствено изцяло от твоето усилие, а не от това в каква среда си роден. И съответно, така както нали, примера с учителката, която даваш, тя преподава в Окланд, нали, в беден квартал, където нали, се говори за престъпност, където нали, непосещаването е рутинно и нормално, нали, непосещаването на класната стая. Такива неща има и тук. Нали, в смисъл, има ги и в София, има ги и в малките населени места. Има едно изследване PISA, за което предполагам знаете. То мери четивната математическата грамотност на учениците, също познанията им по природни науки на 15-годишните ученици в България. И там, например, се вижда, че процента функционална неграмотност в малките населени места до 3000 души е близо към над 70%. Нали, в София е 25%. Тоест, де-факто, само заради това, че си има лошия шанс да се родиш в малко населено място, нали, това по някакъв начин ти предопределя целия живот след това, а не би трябвало да е така. И нали, това, което тя споделяше всъщност, че е много важно всъщност да ги накараш те да искат да учат преди изобщо нали, да говорите за молекулярна биология. Нали, това е проблем, който всички наши учители срещат. Да, учениците са демотивирани. Сега въпросът е ти като учител какво правиш с този факт, че срещаш демотивирани ученици. Нали? Един вариант е да си кажеш, ами аз ще работя с тия, които искат да учат. Нали? Не е моята работа нали, да компенсирам аз възпитанието, нали, което те би трябвало да получават семейство си, не получават. Други вариант е да кажеш, нали, моя отговорност тук е всъщност те да обичат ученето и нали, аз на първо време ще се занимавам с това. Ще търся начин да достигна до тях, ще търся начин да ги мотивирам, ще намеря някакъв начин да им покажа, че всъщност ученето и успешната реализация в живота са свързани неща, защото за много ученици не е очевидно, че са свързани тия двете неща. А и освен това, просто те трябва да формират някакъв отбор, класа и учителя. Това, което тя казва. Да бъдат едно общо звено. И наистина човека, учител, да ги подкрепя. Обаче аз за едно се чуда и то от самото начало. Казвате, имате 1000 кандидати. Разбира се, вие избирате една част от тях и нали, критерии. Има ли хора, които са силно мотивирани? Много добри специалисти, обаче просто няма това призвание. Не стават за учители, няма този диалог. Аз мисля, че всеки един, който не се е занимавал с преподавателска дейност и то на проблемни деца, падайки на такова място, може да, как да кажа, може да не се покаже като най-добрия специалист. Ами, вярно е, че ги обучавате, но все пак не трябва ли да има нещо отвътре? Значи, аз не съм много убеден, че трябва да има нещо отвътре и това нещо, че нали, не съм много сигурен, никой до сега не ми е обяснил точно какво означава преподаването да е призвание. Със сигурност се изисква, нали, любов към това, което правиш, но то също така изисква и така просто серия от компетентности. Т.е. ти за да си добър в работата и да се справиш с това нещо, просто трябва да имаш необходимия набор от компетентности. Ние нали, разработили сме модел на подбор, който ни позволява да идентифицираме хората, които ги имат. Нали, търсиме хора с лидерски потенциал, търсиме хора, които са демонстрирали настойчивост в работата си, в независимо в каква сфера преди това, т.е. сблъсквайки с най-различни трудности, не се отказват, а имат нали, навика и склонността нали, да търсят алтернативни решения. Търсиме хора, които имат организационни умения, хора, които съответно могат да мотивират хората около себе си, защото всичките това са неща, които ти всъщност ти трябва за да успяваш в класната стая. И опитът нали, до сега показва, че нали, да, когато ти имаш този
микс от компетентности, всъщност можеш да бъдеш полезен на учениците. Нали? Просто някаква, нали, любов без компетентности, нали, любов към децата не е достатъчна, за да си ефективен, защото просто е много комплексно. Нали? Ти, както беше примера, нали, налага се да излезе, да намери един ученик, да го хване за ръка и да го върне в класната стая. Това се случва рутинно на нашите учители. Тоест, ти имаш, нали, включително трябва да можеш да работиш с родителите, да ги убедиш за тях, че е важно да подкрепят детето си. Понякога се е стигало до ситуации, в които наши учители им се налага да осъществят, например, връзка с кметството, за да говорят, нали, да се осигурят някакви средства на децата, нали, да имат за храна или за транспорт, за да могат да идват. Тоест, ти изисква се лидерски подход. Не съм сигурен, че е някаква магия, обаче това нещо. Нали, това е всъщност може да се каже с голяма доза сигурност, нали, какво е необходимо, за да се справиш в такава ситуация. А какво е отношението на другите учители в училището спрямо тези ваши възпитаници? Ами, като цяло бих казал много позитивно. По-скоро подкрепа ли, срещат или някаква... По-скоро подкрепа, бих казал, че срещат... Насякъде хората се радват за това, че просто виждат млади хора, които искат да се занимават с преподаване, нали... Бих казал, че голям проблем е, че по някакъв начин, първо, ние знаем със сигурност, че средната възраст на учителите в България е доста висока спрямо средното за Европа. Тоест, средната възраст на учителите в България, мисля, че беше 54 години или нещо подобно. Под 30 години са някъде под 5% от преподавателите в момента. Голяма част от преподавателите им предстои да се пенсионират. Съответно, в много от училищата, където наши учители преподават, там често има за дълго време незапълнени места. И когато млад човек отиде и има желание да преподава, в смисъл, естествено, че те се радват и че го прегръщат. В смисъл, има, естествено, нали, има трудности и отговорност на нашия учител, съответно да намери правилния подход, за да може да се внедри, да бъде прият от екипа. Ние много държиме нашите учители винаги да демонстрират така уважение и скромност там на работното си място. Не можеш да отидеш и да кажеш, нали, аз съм от програмата Заедно в час, нали, тук ще ви разтърса света с уникалните иновационни методи, които ще ви покажа. Нали, такъв подход просто не работи и не е оправдан по никакъв начин. Едно от нещата, които всъщност правим, е нашите учители да имат нещо като ментор сред един от по-опитните старшите учители в училището, където преподават, така че те много бързо да могат да научат правилата и процедурите и така да имат просто някаква неформална подкрепа, за да могат да навигират, нали, цялостната динамика на колектива. Какви сте ви предстоящите цели, така най-близките? Как искате да разширите дейността си? Ами, за сега ще продължаваме да правим това, което правим. Надяваме се тази година да привлечем повече учители от миналата. Общо взето, така, имаме дългогодишна визия да се разрастваме. За сега целта ни е да достигнем до 200 учители на година. Нали, това е в дългосрочен план, след 10 години. За до година се надяваме да привлечем около 50. Също така, тъй като, както споменах, първия випуск сега ще завърши, сега в момента сме посветени на това да се погрижим всъщност те успешно да направят следващата стъпка и да намерят това, което най-много искат да правят. Тези, които искат да преподават, да са сигурни, че си имат, че имат училище, в което да преподават. Тези, които искат да работят, съответно да им помогнем да си намерят реализация в сферата, която ги интересува. И, нали, инвестираме в това и ние по-добре да подготвяме нашите учители, т.е. Обменяме доста опит с другите организации от мрежата. Вече сме на етап, където стартиращи организации от други държави могат да дойдат, съответно, и ние да споделим нашия опит с тях. Така че това е друга насока, в която работим. А как привличате вашите учители? Предлагате ли им по-добро заплащане? Нашите учители получават това заплащане, което получава един стартиращ учител в училище. Те са на заплата към училището. За тези, които обаче сменят населеното си място, ние предоставяме малка помощ, която им позволява всъщност те да покрият разходите си на това ново място, където живеят. Вие провеждате и така наречената лятна академия. Какво представлява тя и отново ли е за същите училища,
в които се провежда програмата през учебната година или за някакви по-различни? Ами лятната академия е част от това лятно обучение, за което споменах по-рано. Значи, за да може нашите учители да бъдат подготвени на 15 септември, като си има предвид, че те много често нямат преподавателски опит, се занимали с нещо друго. За нас е много важно през лятото обучението да не е просто суха теория, а всъщност да бъде много практически насочено. И затова организираме тази лятна академия. Лятната академия общо взето включва събираме деца. Последните две години сме организирали в София конкретно. Събираме деца, които така или иначе са в София. Нали, те или нали, родителите им няма възможност да ги спратят задължително на почивка, или пък нали, има да се подготвят за някакви поправителни сесии. И съответно за тези деца просто предоставяме безплатно обучение по редовни предмети, неща, които ще им помогнат те да се справят по-добре през учебната година. Нали, за да родителите ползата е, нали, съответно, че техните деца са заети с нещо продуктивно и съзидателно и смислено. За децата ползата е, че се подготвят и нали, обикновено са много ентусиазирани, тъй като нали, имат млади преподаватели, които нали, освен, че им помагат нали, да наваксват някакви неща, им организират нали, най-различни игри и забавления. Ние затова наричаме лятна академия за успехи и забавления. И освен това, пък полза за нашите учители, че те всъщност трупат ценен опит и стаж още през лятото, така че когато започнат да преподават, нали, вече знаят много добре какво да очакват. И един последен въпрос от моя страна. Кои са вашите партньори? Може би да благодарите на някого? Ами, така, на нашия основен партньор всъщност и причината, при която заедно в час изобщо може да съществува, е Фондация Америка за България, която ни финансира и която така е ангажирана с нашата кауза и в дългосрочен план. Така че със сигурност на тях искаме да им благодариме. Също така, нали, имаме доста корпоративни партньори, които сега няма да изреждам, но факт е, че заедно в час, нали, не би могла да съществува без подкрепата на всъщност така на филантропски настроени организации и от бизнеса и на, нали, на успешни хора, предприемачи, които така инвестират времето си или финансови средства в това да подкрепят организацията. Една част от тях са и ваши ментори. Една част от тях са и наши ментори или са членове на управителния съвет. Да, аз бих искал да те питам как да ви намерят хора, които се интересуват и биха искали да кандидатстват да станат ваши учители? Ами най-лесният начин да научат много за програмата е да отидат на нашия уебсайт, който е заедновчас.bg. На този уебсайт има много информация и за процеса на кандидатстване и най-различни неща, които, нали, има интервюта с учители, има материали, различни изследвания, които ние сме разработили и сме споделили. Така че за всеки, който иска да научи повече, би могъл да прочете там. И крайният срок за кандидатстване тази година е 30 март. Така че насърчаваме повече хора. Имаме и дни на отворените врати всъщност, така че общо взето всъщност няма нужда да има, нали, специално да има оговорка. В смисъл, ние сме отворени. Ако някой се интересува в програмата, е добре дошъл да дойде в офиса ни, който се намира на Денково 19, и просто да поговори с някой от нас и ще се радваме да разкажем. Благодаря ви днес за участието в нашето предаване, за гостуването ви тук. Благодаря много за поканата. Желая ви много успехи. Много успехи от тук нататък. Казваме добре дошла и на доктор Галина Георгиева. Здравей! Здравейте! Здравейте и честито баба Марта! И на вас така! Повода да те поканим тук в студиото Рибен Буквар е твоята книга Авангард и соцреализъм. Може би да кажем за тебе, че ти си доктор по теория на литературата. Работиш в... Но всъщност по руска литература, че в момента да работя в секцията по теория на литературата към БАН. Но тъй като дисертацията ми беше върху... защитена в катедрата по руска литература към Софийския университет и всъщност съм доктор по руска литература на 20 век. Трябва да бъда конкретна. Да, как стана така, че се насочи към темата за соцреализма? Какво те привлече в тази тема?
Ама това е много интересен въпрос. Аз след това съм се го задавал много пъти в последствие. И мога да кажа, че всъщност изходният момент беше, докато се готвих за изпита ми в четвърти курс по руска литература на 20 век, когато трябваше вече доста по-задълбочено да прочета и да осмисля творчеството на руския поет Владимир Маяковски, което знаех и от преди това, но никога не съм го мислила някакси в цялата му сложност. И в един момент всичките парадокси, които са свързани с това творчество, с цялото му осмислене постфактум, беше нещото, което провокира да погледна по... Всъщност, още тогава забелязах, че има проблем между неговата автентична поетика и начин, по който Маяковски е усвоен. Има разминаване между това, което пише, най-грубо казано, и начин, по който той бива прочетен. И още тогава, в четвърти курс, задавах си някакви такива многологически въпроси, си казах, че ако един ден имам възможност да занимавам по-конкретно, то фигурата на Маяковски ще ми бъде ключова, а всъщност някакси много логично през него дойде и този конфликт, защото той след това наистина се оказа, че е конфликт между авангардистката поетика и разбиране за литература и тази, която най-грубо наричаме соцреализъм. Защо е конфликт? Ами защото... Или за прекалено специализиран въпрос, специфичен. Ами, проблемът е сложен, аз ще те опитам да го обясня наистина простичко. Но ако разрешите, ще тръгна малко по-далеч. Разбира се, да. Нашето предаване е точно за това, за да тръгаме от малко по-надалеч и да навлизаме малко по-надълбоко. Да, добре, супер. Ами, значи, след Октомврийската революция 1917 година, в областта на естетиката и конкретно литературата възниква, всъщност се появява един ключов въпрос, който можем да формулираме като въпрос как трябва да се пише литература днес. След революцията, след 17-та година, каква трябва да бъде новата литература, адекватна на революционните промени. И всъщност този въпрос е въпрос, около който се формират огромно количество публични и частни дебати, които траят поне едно десетилетие, поне до 32-а година, дори повече от десетилетие. От 17-та до към 32-а и дори 34-та година, как трябва да се пише литература е основният въпрос в Русия тогава. Съответно има безкрайно много тенденции, концепции, течения, групички. Въобще в България имаме, защото пък това е момента с модернизирането на дадената естетическа сфера, в частност литературната. Ти знаеш, в България имам подобни сблъсъци, макар че тук естеството е друго. Ти си българист, няма да по никакъв начин да се изказвам. В Русия, нали, освен около цялата модернизация на литературата, която трябва да настъпи като контраст прямо класическата и класическото мислене, имаме го новия политически момент вече, който някакси детерминиран цялото мислене за естетическото въобще. И измежду тези безбройни течения и теченица и групички и формирования, аз успях да обособя два пътя. Два пътя, в които може да положим мисленето за литературата. Единият, най-общо казано, е мислене, според което литературата трябва да отразява живота, а другото мислене е, че литературата, напротив, ако имаме един съвършен свят, какъвто комунистическия идеал казва, че ще има, обещава, че ще има, т.е. ако съвършението общество е постигнато, то няма да имаме нужда от литература. И литературата би трябвало да се разпадне. Защото литературата винаги има критически функции спрямо обществото. И когато построиме, най-грубо казано, комунизма и живеем в рая на земята, то нужда от тази критика няма да има. Така че, нали, пак казвам, това е много едро мислене, но в общи линии персонажите, така се ги наричам, за които съм говорила вътре в книжката, като Маяковски, Осип Брик, Ленин, Троцки и разни други, но тия четиримата наистина са ключови. Може да ги разделим на два лагера. Тези, които смятат, че литературата е отражение на живота, тия, от които смятат, че от литература няма нужда.
най-грубо казвам. И всъщност, едните са соцреалистите, ако трябва още да обобщим, а другите, които смятат, че литературата трябва да се саморазпадне и да остане само живота, е всъщност, това е авангардистския проект. Това е така посоката, в която се опитват авангардните течения в Русия да поемат. Да, нека да ще помоля... Аз съм я извадила на екрана, всъщност, може да... Да, нека и тук да я видим. Това е корицата на книгата. Това е книгата на Галина. А правилно ли разбрах, извинявай, Иване, да, че те прекъсвам, да, преди да сме напуснали тази тема, че тези две течения и двете водят до разпад на литературата. И двете диктуват това, и двете са крайни. Ами соцреализма по-скоро, напротив, иска да удържи и въобще мислителите, поети, писатели, които са в тази соцреалистическата традиция, те, напротив, желаят литературата да я има. Дори съвсем по Маркс, тя е надстройката. Тя е тази, която удържа идеологията в някакъв смисъл. Има нужда от литература, защото литературата трябва да прокламира как трябва да живее новия соцчовек. Тоест, литературата в цял случай трябва да бъде подчинена на идеологически функции. Тоест, в смисъл, соцреалистите са за да има литература, докато по-симпатичните за мен авангардни пичове, както аз грубишко си ги наричам за себе си, са тези, които смятат, че въобще цялата естетическа сфера трябва да се саморазпадне в един момент, тъй като живота сам по себе ще бъде прекрасен и няма да се нуждае от това. Добре, някой да го критикува. Ще продължим нашия разговор след малко. Нека сега да направим музикална пауза. Така, продължаваме нашия разговор с Галина Георгиева тук в студиото. Исках да те попитам, Галина, ти говориш за Лев и за Рац, така ли беше? Uh-huh. Да, какво се крие за тези абревиатури? Ами, значи, да, понеже руснаците, както знаем, са много силни и имат много сериозни традиции в това да съкръщават и да произвеждат някакви интересни абревиатури. РАП е всъщност съкръщение от Руска асоциация на пролетарските писатели. Всъщност хората, които изработват. И аз това се опитам да докажа в тази книга, че тази асоциация е всъщност в основата на метода на соцреализма. Те изработват основните му принципи. А Лев е ляв фронт на изкуството, ако трябва буквално да го разчетем, като Лев е всъщност обединението, което така най-силно застава на... Така, то е най-яркото проявление на руския революционен авангард от 20-те години. Много интересно нещо е, което аз всъщност така някакси си дадох сметка. Допреди това, нали, човек и като студент някакси не си... Трудно си ги поставя нещата на една линия, но всъщност руските футуристи, като Хлебников, Бурлюк и дори художници като Малевич, които познаваме от 10-те години. Всъщност в един момент, когато футуризма се саморазпада, всичките тези творци преминават в Лев. Много близки до кръга Лев са кинаджи като Айзенштайн и Дзига Вертов. Шкловски също е бил изключително близък съратник на... И така дори... Писал е в списание Лев. Всъщност Лев си имат списание Лев, което след това 27 година се кръщава Нова и Лев. И така. А РАП? А РАП, те са... Не са чак толкова колоритни. Там може би най-интересната фигура е Александър Фадеев, който така основния прозаик на... тук само трябва да кажа, това ми струва много важно. Писателите около Лев като литературно производство ни предлагат изключително и само лирика, докато писателите от Руската асоциация на пролетарските писатели акцентират изключително много върху прозата. И всъщност тогава се раждат и големите прозаически романи руски от 20-те и 30-те.
Самия Шолохов е бил близък до, по-скоро до РАП. Александър Фадеев, който по-късно става и шеф на Съюза на съветските писатели. Те работят предимно в прозата, пак удържайки тази концепция за литература, че литературата трябва да отразява живота. В този смисъл, романа е нещото, което има потенциала да представи живота в цялото му многообразие, докато лириката е този жанър, този род, където така, миметичното отражението на живота всъщност е най-лабилно, най-неспособно, защото в рамките на едно стихотворение, на една лирическа творба, отношението, което една лирическа творба има с действителността, е най-слабо. Докато по отношение на романа, нали, нещата са доста по, как да кажа, плътни. Там читателя, четейки един роман, подхожда с доверие, че този роман по някакъв начин му казва нещо за този свят. Има познавателен момент, има и такъв момент на достоверност между литературата и света, като един такъв пакт, който се сключва между читател и автор. Кой авангардист така ти е най- на сърцето и защо? Ами, аз много харесвам Владимир Маяковски, наистина. Смятам, че... Да. Изключително важна фигура. Освен това, което той прави като поезия по това време през 20-те години, е изключително силно автор, който, как да кажа, той начин, по който борави с езика, метафорите, които произвежда, всичките нюанси, които успява да внуши, са от, ако трябва някаква, от, нали, такава, от оценъчно, ако трябва да подходи, мисля, че Маяковски е един от най-големите поети въобще. Тук е момента, че той е изключително пък важен и за българския контекст. Занимавайки се с него и след това така, аз автори като Вапцаров, например, вече ясно си давам сметка за корените на поетиката на Вапцаров, който сигурно се бил много добре запознат с лириката на Маяковски, и това личи, много, много ясно личи на моменти. Той директно борави с негови образи, метафори, символи и така. Разбира се, по неговия си начин. Така че за мен Владимир Маяковски, въпреки че в днешно време е почти непопулярен този поет, изключително интересен и любопитен. Той като житейска фигура е много интересен, с безкрайните си лични драми, 9 опита за самоубийство, при това всичките са с руска рулетка, този механизъм, който, не знаете, слага се в барабана само един пистолет, само един патрон, и ако гръмне, на деветия опит, всъщност е успешен, деветия му опит за самоубийство по този начин е успешен, 1930 година, с безкрайните му любови и към множество жени, но най-вече и към една жена, която също пък е отделна тема, буди безкрайни такива коментари в интересни посоки. Тя негова муза ли? Неговата муза е Лиля Брик всъщност, която е съпруга на Оси Брик, който е заедно с Маяковски, и двамата са основните идеолози на течението Лев. И между тия трима, между тях тримата има странна, как да кажа, констелация от отношения през годините. Той Шкловски много обича да се шегува. Има едно култово изречение, където казва, те живеят близо 12 години в една къща на улица Мешанска, в едно тясно пространство, където не се знае кой къде е спал през тези години. И това в рамките на жълтинката и така хумора, но всъщност Шкловски някакси вдъхновен от тяхната интелектуална тройка, създава един много интересен филм, интересна гледна точка, но на това, че е първата мелодрама в Русия, 27-ма година, която филма се казва точно третия Мешанска, мисля, че се казва «Жизнь втроем», живот в тройка или нещо такова може да се преведе на български.
Прототипа моят всъщност само точно трима Толси Брик, Лиля Брик и Владимир Маяковски. Сценария изцяло на Шкловски. Режисурата, един от големите руски режисьори тогава, Абрам Ром. И това се води, може би, в жанрово отношение първата мелодрама. Тя е... Няма кино, наистина. Любопитно е да се види дори от днешна гледна точка. Интересно. Там Лилия е представена като еманципираната жена, която в крайна сметка напуска и двамата в един момент, при това бремена, неясно от кого. Така е в филма. В живота е малко по-различно. Да. А да се върнем на твоето изследване. Какво, тези два проекта, всъщност това са два проекта за литература, нали, за които говориш ти, има ли някакви конфликти между тях или съжителстват взаимно и се допълват един друг? Ами, те някакси съжителстват паралелно, да, въпреки че проследявайки тогавашния печат, докато се опитвах да се реконструирам контекста, проследявайки тогавашния печат с писания и вестници, те постоянно са се оправили критики един към друг. И понякога тези критики, разбира се, са много повърхностни и са чисто личностни. Някой не харесва друг от другия лагер, но много често и са твърде задълбочени и спорят по точно по естетически въпроси, по такива концептуални въпроси. Като пак основният въпрос е как трябва да се пише литература. И като се пише литература по даден начин, това какво значение има за обществото, най-общо казано. Така че те до така повече от 10 години съжителстват, но и през разни, как да го кажа, обмяна на критики, на... Тоест имало е някакво интелектуално съперничество, напрежение. Да, напрежение, точно, да. Напрежението може и да го мислим с оглед на това кой от двата проекта ще бъде препознат от партията за по-съществени и по-смислени. Тоест има една такова борба за вземане на властова позиция. Примерно, тъй като самата партия, тя не е единна, разбира се, тогава нещата стават много по-монументални и ясни от 34-35-та насам, но през 20-те е бил така малко ли и много още неясна линията, която самата партия ще поеме в областта на културата и литературата. Примерно Троцки безкрайно много е симпатизирал на авангардистите. И на Лев специално. Докато Ленин напротив. Дори някакси може да се каже, че тази, че соцреализма в много голяма степен почива на възгледите на Ленин за отражението, за това, че изкуството трябва да е отражение на живота. Тоест има този момент за, как да кажа, партията и партийните дейци да те препознаят като носител на така важната стратегия за литература е бил също много силен. Много силен. Парадоксално, но е факт, че Владимир Маковски в някакъв смисъл е бил така в добри отношения с някои от политическите фигури тогава. Но, пак казвам, нещата през 20-те все още са на един, ако мога така да се изразя, един конкурентен принцип. Самата партийна идеология е оставила тези множество течения, групички и възгледи да се съревновават помежду си, докато не изкристализира един момент. Самата партия като политическо тяло била ли е вече едина в този период? Ами не, ти си прав, че тя не е била. Може би и там не е била. Да. Тя самата не е била единна, не е била ясна политиката и спрямо литературата. И затова и наистина конкурентен принцип е оставил тези различни възгледи да се състезават помежду си. Хеми тя така да си прецени отстрани на каква позиция да се спре. Хеми да види какво самите те отвътре ще й предложат като позиция. Да, но ти казваш, че това е, всичкото това е в рамките на една лява
парадигма, така ли? Да, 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 да. Какво означава това? Къде е дясната парадигма? О, има ли... Много интересно. Има ли такава парадигма въобще? Това е интересен въпрос, дали въобще има ли, да, дясна парадигма в този период. Да, да. Ами, почти е сведено до минимум. Почти е сведено до минимум. Ти споменаваш за Ахматова. Да, и ако трябва да я търсим точно в поети като Ахматова, Мандълщам до някъде, Есенин дори, въпреки че за Есенин може с оговорки да се направи това. Защото почти всички останали течения от футуризъм през Даниел Харнс и Уберио до Александър Фадеев, всъщност те се опитват да мислят литературата спрямо революцията. Докато има автори като Ахматова, които тотално отказват да мислят литературата спрямо революцията. Съедно революцията не се е случила. И изходите какви са, тя изпада в един вид вътрешна емиграция. Тя самата се оттегля от публичния литературен живот. Докато другите са активна част от литературния живот тогава. Правят се вечеринки, има четения публични, докато Ахматова се самоизключва от този живот. Да, защото първо поетиката ѝ е различна, второ, нали, ако мислиме, макар че това разбира се грубо, но ако мислиме дясното през индивида и през нуждите на индивида и съответно през либералната концепция, то поетиката на Ахматова, да, става малко в страни на общо пролетарските идеи. Така че това е наистина много важен въпрос. На мен беше много трудно да го мисля и да го въобще да го опиша в книгата си като момент. Да, нека да направим музикална пауза и ще продължим нашия разговор след малко. Продължаваме. Доктор Галина Гюркиева е в нашето студио. Продължаваме разговора за социалистически реализъм. А всъщност ти казваш, че през 1934 година фактически на Съюза на съветските писатели се установява нормата вече окончателно на социалистически реализъм. А какво става с писателите от Лев? Те адаптират ли се по някакъв начин към тази норма или има някакви конфликти също? Ами Лев дори малко по-рано, още 32-а е разпуснат официално. С партийно решение. То от Лев 29-та става Рев, което пак е вече на последните години на доизживяване и течението. И 32-а е постановление на партията, дори не помня, може би и на ЦК, защото тя тогава вече от 30-та година там започва много радикално да се намесва в литературния живот. Дори в някакъв смисъл за мен 29-та е ключова. Това е година, в която се спрени страшно много литературни произведения. Андрей Платонов, например, тогава е трябвало да публикува. Спряне. Много писатели тогава, това е една от първите вълни на пращане, в което е свързано с изпращането на писатели в ГУЛАГ, системата на ГУЛАГ. Тоест 22-та е някаква ключова и вече къмто 32-та вече имаме директна намеса на партията в литературния живот и в живота на творците като цяло, защото те не страдат само автори на художествени съчинения, художници и така нататък. А 34-та ти си, да, изключително прав, тогава се постановява нормата на соцреализма след един конгрес, който трае близо 9 дни, мисля, където много ясно уж се обговарят всички неща. Всъщност много любопитно е, че последният ден, 9-я, е бил посветен на лириката, на това какъв тип лирика да се пише, каква да бъде лирика, защото всеки един от дните е бил посветен на конкретен жанр, на драмата, на прозата, на лириката, при това на общи въпроси, по-частни. И всъщност единственият скандал, който се случи по време на този конгрес, е свързан точно с въпроса за лириката.
Защото, нали, пак както казах, при, ако при драмата и при романа, при епоса, въпроса как те взаимодействат с живота е горе-долу ясен. И тук веднага може да скочи някой теоретик на литературата и да каже, че има проблем, но принципно той е по-ясен. Проблема с лириката е много сериозен. Как лириката е миметичен жанр? Защото соцреализма, ключовото при формулировката е, че то е правдиво отражение на действителността. Не просто отражение, то е правдиво дори. Пред това в нейното революционно развитие. И как тази лирика правдиво отразява действителността е големия теоретичен проблем. И какъв образец на лирика ние ще имаме. Тогава, тъй като това е 34-та, Маяковски се самоубил 300 и е почти забравен след самоубийството си, тогава все още малко, от малкото останали приятели и съратници на Маяковски стават и казват, че модела, който как да кажа, лявото, автентично лявото мислене за литература имаме, това е модел на Маяковски. Обаче, разбира се, всички партийни кадри, които са плюс РАП, защото всички делегати от руската, всички писатели от РАП са делегати на този конгрес. Те взимат, и те не са просто делегати, те са в основното ядро, в ядрото на тези, които са взимали решенията. Те плюс партийно спуснатите лица, каквито имал доста тогава, като Бухарин и други, са тези, които казват, че модел на Маяковски е прекалено авангарден, прекалено неразбираем за масите, прекалено сложен, метафори, сложен език, въобще всичко това, което поезията е. Когато е добра, поезията е сложна и трудно разбираема от наистина от, да, в един от хората, които смисъл, в фабрика. А може да бъде разтълкувана по Да, многозначна. Точно. Да. Тя няма как да отразява живота по еднозначен начин, защото поезията е многозначна винаги. С това ли печели лириката на Марковски в тези времена? Че е многозначна, не толкова и реална. По-скоро губи. Губи, с това губи, да. С това губи. С това губи тя. Да, тя печели като добра лирика с това, но губи, как да кажа, битката за властта с това, че е сложна и многозначна. Тогава са решили всъщност, за да продължим момента с скандала, споровете за лириката, че младият тогава писател Борис Пастернак, всъщност неговата лирика ще бъде образец за това как да се пише социалистическа лирика. Което също е изключително странно, парадоксално. То, според мен това изисква специално изследване. Аз тук до някъде започвам в този момент, но съвсем не е задълбочен. Характерното за лириката на Пастернак е, че тя е наистина лирична, тя е субективна лирика. Тоест, ако партийците препознават нещо като лирика, то това е емоции, чувства, субекта на първо място. За тях лириката е излияние, най-грубо казано, на някакъв вътрешен свят. Но това как е точно революционна лирика? Как точно тази лирика е актуална на революционните промени? Защото лириката на никак. Лириката на Пастернак отново ни връща в онова разбиране за лириката като излияние на човешката душа. Самия Пастернак е бил крайно несъгласен с това. Той се наистина въобще не... Аз съм чела негово като мемуар постфактум. Не можах да разбера как в един момент решиха, че аз съм образеца за соцреалистическа лирика. Но той също е употребен в този контекст за мен. Въобще изключително неприятното е, че всъщност съветската критика и фигурите на властта употребяват поетите по един начин, който въобще не е релевантен на тяхната собствена поезия. Всъщност политическото движение ражда ли нещо хубаво в, така, в контекста на литературата? Като литературни образци ли? Да, нещо, което е останало стойностно и до днес. Не говоря в контекста на периода, ами нещо, което е над историческото. Ми, понеже до сега говорих за Пастернак и
Всъщност мога да кажа, че романът Доктор Живаго е нещо, което е продукт на, на това политическо събитие, на тази политическа промяна, което има своите сериозни художествени стойности. Нали, с тази оговорка, че романът Доктор Живаго заема критична или поне нееднозначна позиция спрямо новата съветска власт. Естествено, тя толкова беше еднозначна позицията, нямаше да, може би нямаше да бъде. Защото нито един от образците, от тези, които биват сметани за образци на соцреализма като поетика, като художествена стойност не е безкрайно високо, даже напротив. Те са едни романи, които повечето от тях са забравени веднага след като биват написани. Или остават като примери без да имат сериозна художествена стойност, наистина, просто защото така идеологическата матрица ги възпроизвежда през времето. Тоест, политическото ражда, ако мога така да обобщя грубо, стойностни художествени произведения, но през това, че тези произведения критикуват, по някакъв начин са контрапункт на съответната политическа ситуация. Или поне поставят представят като не еднопластова. Кога се забелязва в периода на комунизма, че идеологията почва да отстъпва в изискванията си към творците? В Русия ли специално? И специално, да. Защото България е малко по-различна, доколкото знам. Да, но наистина, може би за България и за Русия общото място са 80-те години, когато вече имаме наистина период на 84-та на перестройка и малко повече. В Русия не се ли се държа до по-късно? Не, от 84-та и 5-та започва да излизат важните съчинения, които тогава са били в чекмеджетата, наистина. Като Доктор Живаго, като Майстор и Маргарита. Много-много изключително съчинения излизат тогава в списания предимно. Биват след това издавани като книжни тела. Иначе през така има един период на след смъртта на Сталин, където е, който е известен като размразяване, където за малко политиката е отслабена наистина спрямо литературата. Има тогава някакви пробиви, като някои от съчиненията на Солженицын излезе тогава. Един ден на Иван Денисович основно. И то дори минава като знамение, като знамето на уж промените. Тези промени траят много кратко, само няколко години, след това отново режима затяга ситуацията. Така че момент на отваряне имаме наистина от 84-5-та на там. Слава Богу и тук е така. Има синхрон между съветския и българския модел в това отношение. Харесва ми този термин. Литература в чекмедже. Много. Много добре пасва. Ние така в нашия разговор в нашия разговор зад кадър ти спомена за това, че фактически Сталин е човека, който реабилитира Маяковски по някакъв начин. Според тебе защо това е? Това е много интересен факт. Защо това се е случило? Това е изключително парадоксално, да. При това той го реабилитира късно. Той споменава го по време на една своя реч на площада, че тъй като Маяковски за много дълго време след жеста си на самоубийство е забравен и от критика, и от литератори, за него почти не се споменава в тогавашния печат. Не знам какъв му е мотива на Йосиф Висарионович. Някъде съм чела, защото това, разбира се, изисква самостоятелно изследване, но той по този начин се справя със свои опоненти, изваждайки фигурата на свои политически опоненти, изваждайки фигурата на Маяковски на дневен ред, като го нарича най-яркия поет, класика на соцреализма. Класика, кога е станал класик, при положение, че за него не се говори десетилетия и половина, не е ясно, но е станал някакси класик. Тоест, за мен това е пак някакъв вариант на тези
как да кажа, ходове, които Сталин много често използва за справяне с най-обкръжените си, си лица. Имаше дори... Това не ли е един опит да той да да демократизира самото отношение към литературата в този... Ти прекалено да... го надценяваш. Не се здраво. Не, само би било добре, ако е така. Би било добре, но някак си... Аз доколкото се запозната фигурата на Йосиф Виссарионович, не е бил само естетически... Да обвини свои политически съмишленици, че те са виновни за смъртта на, да, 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 на Маяковски. Да, има го този момент на обвинението, да. Ага. Има го този момент определено. Ами добре, аз ти благодаря за този разговор. Ясно го благодаря. Пожелаваме успех на книгата, на Добър час. Много е интересна и задълбочена. Нека да намери своите читатели. Отведнъж да я покажем. Авангард и соцреализъм. И аз благодаря за интересните въпроси и хубавия разговор, който се проведохме. Беше изключително интересно за нас. И можем да си пожелаем и следващата седмица нашите зрители да бъдат с нас. А на вас да пожелаем много успех и още много интересни научни трудове. Мерси. Мерси. С нас зад пулта бяха Ивето, Иво и Алекс, Алекс, наш редактор, и Боян в последно време. Това беше всичко от нас. Изкарайте един чудесен празник и до следващия път.